Здрасти ми бират. Срам да получително, защото ще вече са зелени. Глупост. Дешево видиш. Малко. Езикът само е зелен. Я обърни на обратно се, виж ти. А? Ти бил тук. Видяла ли те стоимо светка? Айде. Ама ти правиш има светка. Обикновено триповете има. Модерна работа. Това няма се къпа. Казах, това е тази лодка, бе, брат. Това е параход. Това не е лодка, бе. Това не е кога на курите. Капеца в чорбата. Топчисла! Като издига на водата, прави се да прави Колко дигам? Това е нещо много стоя. Кое? Деца, значи от дете като строих с... Тяното строя отзаде. Много яко строя, дето... Дали ти правиш равновесие с ръцете? Не знам на мъжкият. Трудно е. Много на първи. Определено. Говоря, заради равновесието е трудно. Да, като видях начин навътре, той се вижда една малка амфибия, горе-долу почти толкова колко него до водата. Здраве! Здраве! На здоровие! Абе! Йод! Моята деца се има от тях. Вижте. Това е временно.